Здравейте хора от YouTube, аз съм Stiriox и сега сме в Outlast. Преди малко изтеглих и изглеждаше ми интересна, нека започваме. Гледал съм как PewDiePie играе, но честно не разбирам смисъла на тази игра. Честно. Какво трябва да се прави, нещо подобно на Amnesia, не знам. Внимай. Аз си карам, бе. Не. О, моля ти се, само не се разбивай никъде. Може ли гледам каката, бе? По дяволите то кара, бе. Къде ходиш, човек? Защото всичко има мъгла навън. Господи, не отивай натам. Какво? Не отивай на там! Господи. То самоубиец. Аз нека нещо ти издаде па. Тогава. Какво? Не спирай тука! Не слизай! Оф, не ми пука за текста. Камерата се ми. А така. Само не. През какво? Какво се цъка за това? О, господи, нищо не видех. Аз съм сега.
Аз съм! Господи, господи. Господи помилуй, имам крака. О, какъв съм хубав, Turn on this computer. Windows кой си, бе? Тук не е като амнезия, не може да се мести. Добре. Добре, с тук ли се влиза? Интересно. Не! Батерията! Не, батерията! Какви сте секунди горе, бе? Left mouse button. А, left. Right mouse. А. Добре. Добре. А, какво размацано? Да, бе, знам. Да, на всеки играе такава. Аре, бе. Че ми заде нещо. Каква графика са? О, очите ме заболяха. Hello? Hello? Is anybody here? Hello? Господи! Какво се прави? Очите. Колко е тази резолюция? Так, игра има ли някаква резолюция? Аз шо съм shift. Гърба, стърбиме. Къде подяването се? О, не. Е в контрол. Добре. Сега. Влизаме в сградата. Ставаме детективи. Дръпни! Не. Паркур. Какво пише? The camera active to mouse. Какво? Да чакам, бе. Ако няма да чакам, бе, направо се качвам. Как се качвам? Направо само си вървиш. Is anybody here? Hello? Spacebar! Spacebar. Крадец! Крадец! По тръбата нагоре. Смалко се бих хвърлил. Добре, бавно. Прозорец. Вътре сме. Опа! Аморони се не види! Добре. Камера! Къде е изхода? Виждам светлина. У камината! О, хаби ми се батерията ли? Добре, бе. Вече сме в апартамент. Бе. То чичко мрел ли, бе? Та така седи. Господи, не разбирам смисъла на тази игра. О, навънка не гледам аз. Не, майко! Какво беше това? Телевизор! Кой е кънака? Ох, идвам от тука. Висим си, че натам тръгнем. Не, че на тука изгам. Има кръв.
Не, стига с тези батерии, че ги забим! Очите ме заболяха. Компютър. Искам да играя! Искам да игра Майнкрафт в тази игра. Опа. Та стая хич не ми харесва. Я да се затворя с случай. Абе, аз звук имам ли? Има. Не камерата, бе! Опа! Кой е там? Кой е там? Не, господи! Господи! Кой е там? Кой е тука? Господи, помогни ми! А! О, господи! Какви сте стъпки? От мен ли са? Тавата затвори! О, не! Хладилник! Пацели! О, господи! Искам вътре! Добре, вътре сме. Спасени сме. Кой бе тоя? Голямо се качих тука. Там не се връщам. Не се връщам. Господи. Той излиза ли? Не. Седи си там. Ай, майко мила! Добре, надявам се този епизод да ви е харесал. Ако ви е харесал, добавяйте в линк, сабскрайбвайте се, давайте лайкове, коментирайте и продължавайте да гледате тази поредица. Това е всичко. Чао!